И здравейте на всички, аз съм Виктор и тук с мен е Бъни Б. Днес ще играем Skywars. Аз започнах да снимам, само че нещо ми бъгна към тазията и сега, както виждате, снимам с бандика. И май му спрях клипа бе диска. Така продължаваме да играем. Ти умря ли вече? Много се задържава, мъжки. Ти в мидали си. И аз идвам. Идвам, ама аз не мога да се телепортна. Как се запецнах тука, човек? Абе, ти си жив още, бе, човек. Дай, Бъго! Дай му жегато. Умри, бе, Мартина. Бе, по това не ме бие, че съм диамантен и аз. Не ме бие, глупако. Уби го, бе. Само ние сме, уби го. Моля те, че умра, Мартине. Браво, ти си здрав. Поздрав си. Запалих се, тъпи съм. Бража, Мартине, ще ме палиш така. Умирам. Искам златна ябълка, искам. Дай ми златна ябълка, моля. Моля, ще умра заради тебе. Бе, Стронгър. Къде е другия? Само ние сме. Ей, Мартине, ние ще се фърлим и двамата, чули? Къде е? Ако мислиш, че го виждам... Виждам го. Верно ли? Не е паднал, те има сме... Тъпи съм! Ти печелиш, добре. Много добре. Добре, хора, това ще бъде този клип. Тук сме да видим. Мартин спечели, защото аз нарочно се прелих и да. Това ще бъде този клип и чао.